Честотита, мамо, рожден ден. Здраве. Много обичкам. Аз съм Янко ти да паткаш. Честотит рожден ден. Честит рожден ден, Чеси. Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет, любов, усмивки. Пожелавам ти да бъдеш все така жизнерадостна, усмихната, позитивна. Никога да не се предаваш, да вървиш все нагоре, да не падаш по гръб. Винаги да се изправиш, ако паднеш, не дай си Боже, да се изправиш и с всичката сила на света да победиш това, което те е бутнало. Пожелавам ти да бъдеш все така добра майка, добра моя спътница в живота, все още не си ми жена, но ще станеш. Пожелавам ти все хубави неща. Не мога да ги изразя с думи. Много те обичам. Здравей, Фифи! Честит рожден ден! Желая ти много здраве, щастие и късмет. Още 2-3 дечуля да отчуваш. Да си жива и здрава и да се почерпим. Поздрави от Холсим на портала. Честитен ден, Лали! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Айде спей една песен на Лали. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Да си на 30 и да имаш до себе си хората, които те обичат, е всичко, което ти трябва. Пожелаваме ти именно любовта да бъде движещата сила към нови успехи и сбъднати мечти. Честит рожден ден, Чеси! Честит рожден ден, Чечи! Бъди жива, здрава, весела, щастлива и каквото си помисли да ти се сбъдне. И нека да има още една Гошка! Много ви обичкам и тримата! Весел празник! Привет от Италия! Честит рожден ден, Чеси! Кажи честит. Рожден ден. Лело. Фифи. Бъди. Жива. И много щастлива. Прати една целувка. Кажи обичаме те. Честит рожден ден, Фифи, бъди жива, здрава, много щастлива, остани все същия добър и лъчезарен човек и бъди готова за най-хубавите ти години и да направим на Гошо един подарък. Една сестричка, нали, Габи? Айде, прати целувка, мамо. Бай-бай! Честит рожден ден, скъпа моя Фифи! Бъди жива и здрава, бъди много успешна и каквото си пожелаеш, нека да ти се сбъдне. Обичам те! Честит рожден ден, Чеси! Да си жива и здрава, бъди себе си, вярвай в себе си, бъди много щастлива и обичана. Честит рожден ден и от мене! Пожелавам ти много успехи, много здраве, щастие, семейно разбирателство и хармония за всичко. Целувки от нас, обичаме те! Честит рожден ден, Чеси! Пожелавам ти здраве, късмет, любов, всичко най-хубаво и каквото помислиш, всичко да ти се сбъдва. Честит рожден ден, Чеси! Да си жива и здрава, много щастлива с цялото си прекрасно семейство. Сбъдвай всички твои мечти с лекота. Честит рожден ден, Чеси! И да пиете една ракия и заради мен е там българска, защото я пие испанска. И много поздрави на Тишко и Цука и Гогата от мен. Hello, my friend! Както казва Софи, Happy to you, Фифи! Бъди жива и здрава, бъди много щастлива, бъди късметлика и постигай в живота всичко с лекота. Радвай му се
и си създавай моменти, които ще можеш да си запомниш за цял живот. Аз много те обичам, макар да не те виждам редко, да забравям да се обаждам и така нататък. Аз съм Шемет. Много те обичам. Бъди жива и здрава. Честит 30 рожден ден, Чеси! Бъди здрава, щастлива и обичана! Пожелавам на теб и семейството ти много любов, здраве, щастие и хармония. На здраве! Честит рожден ден, Чес! Пожелавам ти да си жива и здрава, много усмихната, всичко, какво ти пожелаш да ти се сбъдне. И по повод на рождения ти ден те поздравявам с една песен. Джесика, добре дошла в трети коридор. Честито! Отключи нова сила. Да познаеш кога ще вали от болката в коленете. Желая ти да си ми жива и здрава, много щастлива и Гошко да ти скъсва нервичките. И си чакам снахата. Обичам те и весел празник. Честит рожден ден, Фифи, и честит юбилей. Пожелавам ти да си жива и здрава, много успехи в личен и професионален план, много късмет и любов и да навършиш още 3 пъти по 30. Весел празник! Честити 30 години, Чеси! Пожелавам ти здраве, щастие и късмет и всичко да ти е наред. Даже има и рил. Пожелавам ти хубави моменти, изпълнени с истинска радост. Пожелавам ти да имаш спокойствие, защото в днешно време е доста безценно това нещо. Пожелавам ти да имаш пътешествия, изживявания, емоции, каквото ти поискаш. Пожелавам ти лесно и бързо да сбъдваш всички свои желания и мечти. Радвай се на всичко, което имаш около себе си, защото то е безценно. Имаш прекрасно семейство, обичан мъж и страхотно дете. Още 3 пъти по 30 години напред да имаш цялото щастие на света, което съм сигурна, че ще бъде в твоя живот. Всичко най-хубаво ти желая и най-вече повече усмивки, истински моменти. Много целувки ти пращам, много усмивки, много хубаво да си прекараш на днешния ден, да получиш много подаръци, много купон да има и да си го прекараш така, както ти искаш. Весел празник! Гуги, честит рожден ден, юбилей, да си жива и здрава, много здраве и щастие ти желая, всичко най-добро. Чеси, честит рожден ден, да си жива и здрава, много щастлива, много обичана, все така прекрасна дъщеря, съпруга и майка и пожелавам ти всичко в живота да ти се случва така, както искаш да бъде. Роси, кажи Лело. Чеси, честит рожден ден. Целувка. Чао! Честит рожден ден и от мен, Фифи. Бъди здрава, успешна, сбъдвай мечти, обичай и бъди обичана. Весел празник! Честит рожден ден, Чеси! Бъди здрава, бъди щастлива, бъди винаги обичана и все толкова прекрасна. Целувки! Честит рожден ден! Франческа, честит юбилей! Честити 30, пожелавам ти много здраве, много щастие и много сбъднати мечти. Весел празник! Честит рожден ден, Чеси! Да си жива и здрава! Много щастлива! Много щастие, късмет, любов и да постигаш до край целите си! Весел празник, на здраве! Да може и да се. На здравей, Чеси! Честит първи юбилей! Бъди жива и здрава, много щастлива, ти и цялото ти семейство. Пожелавам ти успех и само нагоре. Весел празник! Чао!
Здравей, Чеси! Честит рожден ден! Пожелавам ти здраве, щастие, късмет и всичко най-хубаво. Весел празник! Чеси, честит 30-ти рожден ден! Пожелавам ти много здраве, щастие, любов, сбъднати мечти. Бъди благословена, постигай всичко, бъди упорита, никога не се предава и само напред и нагоре. Чеси, честит юбилей, бъди жива и здрава, много щастлива, още толкова по-красива. 31 прекрасно число. Пожелавам ти още поне 3 пъти по толкова и да постигнеш всичко, което си поставила в живота с лекота, заедно с прекрасното семейство до себе си. Весел празник! Честит рожден ден, Чеси! Желая ти 30 пъти повече здраве да ти дава сила всеки ден, 30 пъти повече радост да намираш в малките неща и 30 пъти повече щастие, защото го заслужаваш. Нека тази кръгла годишнина бъде ново начало, изпълнена с вдъхновение, радост, любов и много успехи. Честит юбилей! Честит рожден ден, Чечи! Желая ти много здраве, много щастие, много късмет, много любов, много сбъднати мечти и всичко най-най. Целувки! Честит юбилей! Бъди жива и здрава, бъди много, много, много щастлива, бъди винаги целеустремена, влюбена, обичана и обичаща. Радвай се на семейството си, имай прекрасно, прекрасно бъдеще, избъдвай всичките си мечти и винаги, винаги помни откъде идваш. Пожелавам ти още безброй рождени дни, безброй мигове с най-милите ти хора, с най-любимите ти, с семейството ти и не спирай да вярваш в хубавите неща, не спирай да вярваш в себе си и дано всички около теб да сте живи и здрави и ти самата и да се радваш на деца, на внуци, на правнуци, на праправнуци, да остарееш и побелееш, Фифи. Най-хубавите неща ти пожелавам. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Panchi, happy birthday to you. На първо място искам да кажа, съжалявам, че позагубихме контакт в последно време. Надявам се да си много добре, надявам се да си горда, щастлива майка и да имаш едно прекрасно семейство, което да е сплотено, да те обича, да те слуша, да едно те слушат всички вкъщи, защото ти си шефа. Пожелавам ти каквото ти е на сърце, това да ти е в ръце, всичко да ти се случва с лекота, да си много щастлива и да вървиш само напред и нагоре. Красотата си имаш, любовта си имаш, може би на всеки му трябва късмет и здраве със сигурност, защото това са най-важните неща. И всичко да ти върви по мед и масло. И пари и коли ти пожелавам, много пари и коли. Здравей, скъпа Франческа! Когато сестра ти се свърза с мен за заснемането на този клип, веднага бях в готовност, защото ти си един прекрасен човек и наистина заслужаваш това. И знай, че въпреки времето и разстоянието, ти си оставила един невероятен спомен в моето сърце за едно много хубаво приятелство. Затова ти пожелавам весел празник и винаги носи щастие и топлина на хората около себе си. Честит рожден ден, мило дете! Франческа, така избрахме с мама заедно твоето име, защото ти си едно прекрасно дете, което се превърна в един прекрасен човек. Тези години, които се минаха и които си навършила, могат да ти дадат само поука от миналото, за да можеш да осъществиш прекрасно бъдеще. Ние ти благодарим с мама, че си наше дете и ти желаем много здраве, късмет и винаги да вярваш в това, в което искаш, което чувстваш и което искаш да постигнеш. Да бъдеш добър човек, да продължаваш да създаваш, да твориш, както и до сега, да бъдеш упорита и смела, както и до сега. Бъди винаги устремена към успеха и към победата заедно с твоето семейство, Тихомир и Георги.
живот и здраве и още. Или Георги, или Герган. Ние с мама ще се радваме. Много ще се радваме. Благодарим ти, че ни даде такъв прекрасен внук. Да си на 30 и да имаш до себе Длър. Пожелаваме ти именно любовта да бъде движещата сила. Щастлива, жизнерадостна, усмихната, да създадем своя рай. Обичаме те. Обичам те. Айде кажи честит рожден ден, Лали. Какво каза? Ма силно, че не чувам. Не, ще оплачиме тето. Ама кажи силно. Не, ще оплачиме тето. Добре, кажи го сега хубаво, тихичко, ама силно кажи пак, че не се чува. Честит рожден ден, Чеси, да си жива и здрава. Много си по-сериозна. Червенкото. Раз, два, три и... Честит рожден, пак мърнах този пръст. Така. Честит рожден ден, Чеси. Аз пак гледам там. Чекай. Има и аз гледам там. Честит юбилей. Сори. Даже му пипна. И добре беше. Айде пак. Пак се обеза.